Здравейте, приятели! Предлагаме на вашето внимание нова оферта за Mercedes CLS 3.2 CDI. Един чудесен автомобил, нов внос, много запазен, в отлично техническо състояние. Колата е с въздушно окачване, с алуминиеви джанти, работи безупречно, нов внос, хубав и надежден Mercedes, сребрист металик, кожа, пълен L пакет, мултиволан, автомата е безупречен, двузонов климатроник, навигация. Вътре е много интересен, много поддържан и запазен. Предлагаме и лизинг към този Mercedes. В момента разполагаме и с други немски автомобили. CLS 3.2 CDI. Това е. За повече инфо на посочения телефон. Хубав ден!